Началото на семейният ресторант «Магнолия» е поставено през 1991 година като един от първите семейни ресторанти в град Казанлък. Розовата магнолия, която краси двора на родовата къща от десетилетия насам, дава името на ресторанта. Това екзотично цвете дърво е символ на вечността според старите азиатски предания. Началото е поставено в малка зала с 5 маси, за да достигне през годините днешния обем – ресторант, механа, лятна градина и тераса. През годините се утвърдила семейната традиция да се посрещат гостите на ресторанта с внимание и сърдечност. Обзаведен с много чувство и хармония в традицията на старата българска механа, днес ресторант «Магнолия» ви отвежда в спомена за древните времена на предците ви. В ресторант «Магнолия» ще опитате автентичния вкус на традиционните български гозби, приготвени с любов и майсторство по рецепти, предавани от майка на дъщеря. С усещане за топлина и домашен уют в ресторанта ще преживеете най-незабравимите си вечери, далеч от ежедневието, наситени с много настроение и паметни емоции. Архитектурното решение на ресторанта е в съвременен стил с нюанси от българския възрожденски стил. Таванът символично пресъздава формата на слънце, огряло една зимна градина, изпълнена с много и разнообразна зеленина. В днешния си вид ресторантът ще ви посрещне с 35 места и уединена зала в копривщенски стил. Механата е изградена от първичните материали камък и дърво, съчетани в традицията на старата българска къща. Тук са намерили място уникални елементи с овчарска дърворезба, датирани от преди около 200 години. Камина, създаваща топлина и уют през зимните месеци, естествен бунар и много старинни предмети от бита на българина. Тук можете да споделите трапезата си с 80 свои приятели и да преживеете незабравими мигове, наслаждавайки се на традиционна българска кухня и музика.
През лятото ще ви посрещнат в градина с 40 места, под навес, осеян с букети от билки, сред старинни предмети от земеделския бит на българина. Тук ще видите уникалния уред с антикварна, носталгична и познавателна стойност, свързан с поминъка на казанлъшкият край – Гьолпана, примитивна розоварна. Терасата, свързана с лятната градина, създава допълнителен обем и уют към лятната градина. В центъра на България, в сърцето на Розовата долина, ухае едно цветно очарование, попило спомена и мъдростта на изконната българска традиция.